Светата православна църква изправя пред нашия духовен молитвен взор един сияещ в святост образ на великият подвижник и молитвеник на благочестието, преподобният наш отец Антоний Велики, който по именно същия се глад на промисъл, Бог стори така, че поемайки по нелекия път на ангелското житие, монашеското поприще, Бог насочи стъпките ми чрез Него в вярата и в свещено служителското дело,